кой стратегия за резултат. И след това трябва да помните user email, някакво име на Кия, което лесно ще помните. И имате възможност или да го препратите този request към CA, или да го звоните локално. И така, аз реших да усекна риска. След това, във вашия iPad център, трябва да отидете да търсите вашето App ID и там ще видите, че Push Notification в момента е станало конфигурабл. Това е главното на Apple аккаунт. И когато натиснете бутона Edit, това ще ви даде към Development сертификат или Production сертификат да избирате, като Development сертификата ще може да изпращате Notification към девайс, който е инсталирал приложението ви от Xbox. А Production от Apple или Test White. Аплодваме това, което ви засегнах на диска. И получаваме сертификата, с който трябва да изтегнете. И от Kitchen Access да го експортите като p12.p12 файл. Като ако ви трябва по друг начин, като друг файл, можете лесно с командата Open SSL, както съм казала, .pnm файл или pa, според зависи какво ви трябва. И как да регистрираме нашето приложение Push Notifications. От това вериги трябва да импортнем User Notifications модула, също UN User Notification Center Delegate и в Application Definition Changes Options регистрираме за, както виждате, за Remote Notifications. Ако имате някакви въпроси, не се обяснете да ме прекъснете и да питате. Така, от този протокол имаме една функция Application Get Register for Remote Notification. Това е вече когато юзера алауне да получава notification от вашето приложение. Така се взима токена на девайса, към който после ще пращате notification. И втория коментар съм сложила точно как изглежда. Един пример. И така всъщност изглежда едно push notification. Един push notification. И сега ще ви покажа какво се случва, когато искаме да е по-богато, да е по-красиво. И ще поговоря първо как да сетъпнем проекта, как да сложим, как да пратим картинка, видео, дори GIF. Съм използвала GIF. Ще поговоря малко за User Experience и за Human Interface, някакви добри практики. Ще ви покажа малко tips, което за мен имаше някакви трудности, ще ви ги обясня и накрая се подготвя най-добра. Така, това е payload-а, който пращате от сървъра, като в момента ще говоря за Media Attachment и за как да изпратим гифче във вашето application. Нещо много важно е ето това. Mutable Content. Има проблем, защото нали, добре, изпращам някакъв URL в някакво гифче, обаче не получавам в notification на гифчето. И това, което трябваше да направя, просто копирам, да добавя Mutable Content, да седна да кажа, че всъщност искам някакъв контент. Аз съм структурирала така payload, но вие всъщност може да си го напишете както на вас ви харесва. Мен харесва да има едно отделно body data, в което да добавя някои неща, които после ще ми трябват за логиката, която ще използвам. Така. След това, вашия проект Xcode, създаваме нов таргет, който ще бъде Notification Service
application. Той изглежда, ако активираме скима, получаваме два файла. Notification service.swift файл и info.glist. В notification service.swift файла имаме вече една функция DDSync request с контент хендлър, в който, ако помните от payload-а, бях структурирала делита и след това attachment URL, в който всъщност имам URL на гифчето, което искам да покажа. Подавам това, което съм взела от URL-а в image data и после в един attachment създавам всъщност attachment, който после ще подавам на контента на моя notification. И сега ще кажете, това е тази функция UI notification attachment, тази функция create с аргументи image file, image file, data и options. Това е един extension на UI notification attachment, тази функция, която съм написала. Може да обработвате, да използвате каквато каквато технология на вас ви харесва за сваляне на този имидж, например NSURL session. Аз съм предпочела да използвам файл менеджера. Няма да имам подробности, но да, можете да се каквото решите, може да ползвате. И това е което получавам от notification. Това е гибчето. Искаме да имаме action, защото това потенциално включва. Трябва да имаме някакви методи. Те се имплементират супер лесно в info.plista на вашия service extension. В NS extension dictionary-то и в NS extension attribute dictionary-то слагаме една категория, в която имаме два айтема, защото съм предпочела да имам два бутона. Първия е пица, вторият е мял, като може да имате до 4 бутона в notification. И съответно в payload-а, който пращаме, push payload-а, трябва да имаме категории и някакъв стрим, който после лесно ще използвате в кода. Няма значение как се казва. Горната част е action, всъщност това са бутоните, които ще ви покажа. Те са UI notification action. После подавам тази категория с my category string, който преди това видяхте, че е подавал в payload-а. Може payload-а. И нека да видим какво се случва. В тази notification, да, имам два бутона. Няма питам. Добре, ама сега е въпроса. Какво правят тия бутони, като аз нищо не съм написала като код. Това става много лесно. В app-delegate.swift файла имплементирам функцията user notification sender DDSync response. И ако response.actionidentifier ми е мяло, това, което ми писах в info.plista, мяло от пица, мога да да кажа какво ще се случва, ако юзера натисне един от двата бутона. Нещо много важно за... Първо, когато пращате notification-и, гледайте да има хубави изречения, кратки, точни, ясни, описателни. Използвайте правилната пунктуация. Някаква значение, което има някаква стойност, която е важна, нещо, което или се е апдейтнало, или има някаква нова информация, за да избягвайте да казвате на юзера, влезе в приложението, отиди на ЕСИ, което било на СНЕЦИ, което бутон, това са неща, които са трудни за запомняне и най-вероятно ще се правя, като notification бъде затворен. Друго нещо, не изпращайте прекалено много notification, които се отнасят за едно и също нещо. Имат едно и също съдържание. Това не е окей и юзерът може би просто ще изключи notification-ите за вашия ап, което това не е целта.
не включвайте името и логото на вашия хаб, защото по дефолт, както видяхте, най-горе в най-горния бар имате логото на вашето приложение и съответно името. Нещо много важно, баджинга, естествено, за да може да индикираме, че всъщност има някакъв нов контент в вашето приложение. Получвате notification, следователно трябва да има. В push payload-а може да добавите един key, бач, с съответно някаква стойност, цифра. Може да не е цифра, може да е всичко, но за предпочитане да е някаква цифра. Също, вие сте отговорни за апдейтване на бача, ако юзер, примерно, влезе в приложението, отвори, ако някакво, примерно, имате чатове и влезе в някой чат, прочете известието, следователно ви трябва да редюснете, да намалите бройката на баджа. Ще покажа как е дала за нас. Да, това е хубаво да добавите някакво view към вашето application, както показвам ти малко, защото юзерите все повече използват тези notification-и по-бързо интерактване, не е нужно без приложението, може бутоните директно да правят някакви неща. Също тези бутони трябва да са ясни точно какво правят. И трябва да избягвате да са някакви деструктив. И ако имате такива, те трябва да са отчервени, но юзерът трябва да е наясно какво точно ще се случи, когато са тези бутони. Така, и искам да покажам как може да намалим бач номера. Това е примерно една много хубава идея в application to become active, когато юзера е влезнал вашето приложение. Като виждате колко е лесно, application.application е бач номер, сетваме на друго. Така бача ще изчезне. И да, също има много голям проблем, когато ставаше въпрос за дебъгване на този екстеншън. Защо? Защото е друг таргет. И когато сложих брейкпоинт, кода се минаваше, всичко се изпълняваше, но никога не хитваше този брейкпоинт. Ами да, мисля, защото трябва да сменим таргета. И сменяме на таргета на този сервис, който сме създали. И така имаме, ще хитнем брейкпоинт. Сега, да направим нещо по-интересно, защото всички знаем, че трябва да е къстъм, да е по-готино и така нататък. Ще създадем друг таргет, който е notification content, като той създава три файла. Първият, който е notification view controller, като всеки друг view controller, main interface.storyboard и info-list. В InfoPlist просто даваме категорията за екшените, които ще са в нашата application. И това е StreamMyCard, който се подава в Push Payload. Така, какво имаме в... какво сме сложили в Storyboard-а? Това е един wide image, който виждате сега най-горе им IB Outlet. И реших да пробвам с жироскопа да тилтвам имиджа според това как се движи девайса, устройството. Имате само едно задължителен метод, това е TDC notification, в който взимаме URL и слагаме имидж бюто, което ще създава. И да, нека видим как става всъщност това. Много интересно, не? Като обича нека сме. Да, и благодаря много за вниманието. Благодаря. Много.
пак. Да. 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 Да.